За 500 лева играе Даян. Избери си една кутия. Петичката. Това е твоята кутия до края на играта. Започва първи рунд. Трябва да отворим първите 4 кутии. Едно. Отваряме кутия номер 1. Започваме доста добре. Коя кутия усещаш за втора? 3. Що 3? Защото не е 2. 100 лева. 10. 10. Добре, а не се ли замисляш, че най-хубавата награда може да е в най-високата кутия? Трябва ли да се замисля? Други числа са ми много любими. Имаш толкова много любими числа. Много. А 10 викаш не го харесваш. Ами 10 е някакво тъпо. Сигурна ли си? Да бере 4, айде. Окей, ти си казва, отваряме 4. Добре. 6. Нека види. Освен да чувам офертата на банката, преди да продължим напред. Да, господин банкер. 50 лева в брой сега и се отказваш от участието си в играта. Сделка или не? Не. Добре, продължаваме. Следващите 4 кутии. 2. А нали отделя като те питаш, що избра 3, ти кажеш, защото не е 2. Ами дай сега избирам 2, защото отворих 3. Няма да питам повече. Аз на всички хора повтарям, банкера не лъжа и те не ми вярват. Аз момиче за 50 лева ли съм? 5 е моето число. Съм родена на 25 и в 5 и 5 в петък. Бяхте вече номер в клас. Викаш, това го асоциираш нещо Да. гадно. 7. Що си казал? Казвам 10. То ми говореше от деве и... Окей, щом ти е говорил, отваряме 10. Не ми казай, че не те предупредих. Офертата на банката е ясна. Смяна на кутиите. Сделка Не, или оставям се с стотинчетата. Честито. Печелиш си безплатен аутфит. Аз ти казах, че е моето число. Честито на печелившите. Коя е твоята награда? Мерси.